Така, това ти е най-дългото спагети. 30 сантиметровото, ето как свети. В момента слабо съм пусна, така малко ще го усила. И това много се огъва, той е силиконово такова, като живо ходи. Ще изгасим лампата. И да, на камерата не се вижда толкова силно, ама силно свети. И тук отдолу имам зелено едното, това е зелено. Така, то свети по-силно това. И другото, едното беше червено и другото розово бях взел. Това ти е розовото. И то доста силно свети. И това трябва да е червеното сега. Да, ето. И аз мисля, че това червеното ще си стои най-добре за кола, особено ако и таблото, нали, ти е червено.